Здравейте, уважаеми зрители! Знаете ли, че Плутон е влязал в Водолей? Аз лично не знаех. Сега се запознах с този факт и какво следва от това ще разбереме от нашия гост Явор Карпаров. Здравейте! Много ни е приятно. Влизаме в една, една тема, която и на нас не само, че ни е малко сложна, непонятна, така и леко скептична, така че ще се наложи ти да си доста обстоятелствен, за да може първо да ни убедиш, второ да ни разкажеш какво следва от това и трето да дадеш малко повече информация за тези, които наистина се интересуват от тази тематика. Така, Плутон... Ето един, който се интересува. Аз нищо не разбирам. Плутон е планета. Да. Нали? Да. Водолей няма такава планета. Не, това е знак. Така, това е знак. Някой е решил от тия на времето звездобройците, е решил, че ето този знак ми прилича на еди какво си. И какво като Плутон минава през този знак? Или влиза в това, как се влиза? Влиза в еди кой си дом. В къщи да влезе някой, го разбирам. Това... Ами влиза в самия знак. Тоест навлиза през така наречената граница на знака. Астрологията има 12 знака. Те са излезли от съзвездията. Само, че ние астролозите сме ги разпределили по равни части, защото иначе съзвездията не са равни части. Има по-големи съзвездия и по-малки съзвездия. Равни части спрямо кое? Ами, спрямо всеки един знак е с 30 градуса или 20... По градуси. Да, или 29 градуса, 59 тъгови минути и 59 тъгови секунди. Така, откъде да сме сигурни, извинявай, че те прекъсвам, скептично, откъде да сме сигурни, че това нещо, което вие астролозите сте измислили, е правилното? Защото имах един учител по физика на времето, който каза, никой не може да ни каже, ние правилно ли мерим времето. Като сме го разделили на 24 часа, на 1 час да е 60 минути, 1 секунда да е такова. Обаче, това нещо на нас ни върши работа. Защото аз и Сашо, като кажем в 6 без 10, еди къде си, и аз и той по едно и също време отиваме там. Айде, 6 без 10. Значи това нещо, дали го мерим правилно времето или не, според това, че на нас ни върши нужното работа, и го приемаме за правилно. Докато в астрологията не е така. Там е адски относително. Дали е правилно това разделение сега или не е, кой да каже? Ами, вижте, в астрологията има различни школи. Примерно аз съм ученик на тропическата школа. Каква е тя? Каква е разликата от другите? Охо, тук става сложно вече. Най-общо можеш ли да обясниш най-простички думи? Ами, най-общо, примерно, ведическите школи са много и най-различни. А тропическата школа е различна. Тя не следва прецесията на равноденствията. Тоест, движението на равноденствената точка по никакъв начин не влияе на тропическата школа. Докато другите ведически школи, повечето от тях, сега ги наричат сидерични, или сидерални, на български по-правилно, те следват тази прецесия на равноденствието. Добре, пак нищо не разбрахме. Дай сега да видим защо какво като Плутон е влязал във Водолей и кога се е случило това. Добре. Кога Плутон влезе във Водолей? Водолей може ли да пиша? Може, разбира се. Добре, айде да пишем. Вижте сега. Плутон, това е знака на Плутон. Така. Той е открит 1930 година. Тогава е открит. Така. Смята се, поне тези правила, които аз изповядвам, смята се, че тогава, когато Плутон е открит, тогава той започва да влияе масово върху съзнанието на хората. А преди това не е така. Тоест, хората не са го усещали като влияние. Тоест, неговата енергия. Тук говориме, че
Всички планети носят определена енергия, която ние усещаме. Всички знаци носят определена енергия, която ние усещаме. Астрологията има един кръг. Ето това е кръгът. И в него имаме 12 равно разпределени по градуси, минути и ъглови секунди знаци. Това, което ни каза, да. Да, точно така. Значи Плутон, когато са го открили за пръв път през 1930 година, той е бил в знака на Рака. И ето тук съм си написал едно пищовче, точно колко градуса. 17 градуса и 45 минути. Ето тук някъде. На 17 градуса и 45 ъглови минути е бил Плутон, когато е открит. Да. Така. Сега, преди 2 години, той фактически, ето тук, само да видя, тук може би ще се падне Водолея, той фактически влезе в Водолея. Тоест премина ето тази граница от знака на Козирога и влезе в знака на Водолея. Да, какво означава това? Добре ли е или е зле? И моите колеги астровози тогава казаха, супер, имаме нова епоха, нова ера, нещо много ново се случва. И аз реших да видя какво точно ново ще се случи и не намерих нищо. Януари 24-та не намерих нищо ново, което да се случи. Всичко си беше по-старому. От гледна точка на световните събития. Да. И тогава се сетих, че моят учител по астрология казваше, че можем да пуснем 3 градуса навътре във всеки един знак. Тоест имаме 27 градус. Така. И тук е 3 градус. Да. Нали? Те са по 30 градуса. Какво? Те са по 30 градуса и може да пуснем по 3... По 3 навътре. Да. Където енергията на знаците се приплита. Разбирате ли? Където енергията на знаците се приплита. Значи не са точни граници, а имат точни граници, но самата енергия като влияние има приплитане. И като се сети, че може да пуснеш 3 градуса, какво стана? И какво стана, като се сетих, че може да пусна 3 градуса? Взех да отмервам 27 градус. Така. Ето така. На всеки един знак от както е открит Плутон. И ето тук на 27 градус откакто е открит Плутон. Сега тук съм написал точно на коя дата. Има някакво събитие ли? Точно така. Какво се случва? Се случват изключително важни събития за целия свят. Не лично за мен, или лично за някой друг, а за целия свят. То такива събития, които наистина ще влияят от тук нататък за дълъг период от време на целия свят. Какво се случи? Кога е тая дата? Ето, 14 септември 35 година. 14 септември 35 година. Какво е станало тогава? Това е много интересно. Какво е станало тогава? Тогава е започнала Втората световна война. Така. Ето тук. Добре, Втората световна война, която със сигурност повлия абсолютно на целия свят. Не говорим само като човешки жертви, говорим като начин на мислене. Точно. Той промени мисленето на хората. Всичко промени. Да, тази война. Държавите промени, структурата промени на света, всичко промени. Строеве промени. Да. Следващото събитие, това най-вероятно 39-та година, предполагам, не 35-та. Не. Тук съм правил много сериозно изследване, защото Втората световна война има 3 фронта. А ние сме приели, че когато се отваря Европейския фронт, т.е. когато германците нападат Полша, това е началото, 39-та година. Само, че Плутон в 39-та година вече бил навлезнал тук някъде на 2 градуса. Това си е 35-та. Какво става на 35-та? 35-та се отваря Африканския фронт. Италия напада. Тоест, считаш, че това е началото на Втората световна война? Не аз. Историците са го изследвали и има доказателства. На Втората световна война. Само, че Плутон, това е много интересно, за планетите гледани от Земята,
те имат едни движения. Значи, примерно, върви една планета направо, нали? После в един момент, гледан от Земята, спира тук и започва да се връща назад. Това е гледано от Земята. Гледано от Земята. Иначе няма такова движение, но гледано от Земята и понеже всичко... Ние сме центъра на Вселената, нали? Нали? И гледано от Земята, те върват напред и назад. И съответно, когато Плутон е стигнал 27 градус, той е навлезнал тук няколко градуса навътре. Италианците са нападнали Етиопия, превземат те за 6 месеца. Само, че Плутон спира, прави едно статично движение и се връща назад. И излиза от 27 градус и пак започва тук да е в 25-я, 26-я. И съответно след тази война имаме леко затишие. После обаче Плутон отново се връща напред и отново влиза в 27 градус. И тогава това се случва през... Ето, тук съм го... Да, ето тук съм го написал. В другия пищов. През 37 година... Следиш си датите, да? През 37 година, и тук имаме 37 година вече, отново навлезнал, започва Японско-китайската война. Това е отварянето на втория фронт, който е далекоизточния или тихоокеанския. Добре. Тогава започва и тя вече не спира. Плутон, даже и да се връща назад, тя вече не спира. Оттам нататък войната е отворена. А той върнал ли се пак? След 37 година Плутон върнал ли се пак? Възможно е да се върнал до 27 градус, тук до 26. Не съм правил точно такива, защото трябва да се гледа, но възможно да се, но и да се е върнал вече. Защото енергията на лъва е толкова вече силна толкова силно вече се усеща, че от тук нататък вече няма връщане назад. Добре, дай сега в съвременността. И сега като е влязъл в Водолей, какво се случва? Мисъл, влезе във Водолей и ти си каза какво се случи, ми то нищо не се случва. Да минем тук през всичките знаци, да стигнем накрая. Добре, Водолей, накрая черешката на тортата. На нас ни е интересно накрая за това. Да, аз дай да видим кой ще убиеца накрая. Нали, това е като в един филм. Добре, давай нататък. Така, правейки това изследване за 27 градус на Водолей, т.е. за там, когато за пръв път енергията на новия знак се допира до планетата, установих, защото трябваше да преглеждам много събития, установих, че има събития, които се случват, и то наистина са от важна същественост, се случват в средата на знака. Това е 15 градус, или 14-я, 15-я, с малко изключение 16 градус. Това е наистина, тук енергията на знака, тук Плутон в енергията на знака е най-силна. В средата на знака. Да, в средата на знака. Добре. Това са 14. И за първ път тук достигаме на 14 градус. Ето тук значи това беше рака. А това е лъва. Това е знака, в който ето тук сега само да проверим кога за първ път. Ето 11 септември 47. Значи тук да го запишем или не знам. 11 септември 47 година. Какво става тогава? Значи тогава държавата Израел се създава. Сега, тук някои астролози може да кажат, че това не е вярно, защото държавата Израел е създадена малко по-късно, официално, но всъщност тогава има едно събрание на ООН в Ню-Йорк, където се приема декларация, че там, на тази територия, ще създадат две държави, израелската и палестинската. Палестинска държава до днес няма, но израелска държава има. Значи се счита пак както с Първата световна война, това се счита за началото на... Вие считате за началото на израелската държава. Да, но после Плутон продължава да влиза в 15 градус, създава се СИФ. Вие знаете какво е СИФ? Съвет за икономическа взаимопомощ. Точно така. Това е големия блок, който обединява всички социалистически държави. Точно така. Така. След това той прави тук едни движения напред-назад. Да. След това през май, на 4 април 49-та имаме създаване на НАТО. 14 градус и 15-та минута. След това на 5 май 49-та имаме създаване Съвет на Европа. А след това на 9 май 50-та година, вече
Плутон е на последните градуси на 15-я градус, малко преди да излезе от него. Имаме пакта Шуман. Или началото на Европейския съюз. Да, обаче това са следствие от войната. От многото жертви, които даваме, следствие от грешките, които сме допуснали. Тогава си даваме сметка какви грешки сме допускали и това е следствие на войната. Едва ли някой е мислил, че или Плутон ще ни влияе по този начин. Да създаде, я да създадем съвета за икономическа взаимопомощ. Не, тук обратно. Да. Логиката на астролозите е обратно, че заради това, че е Плутон, имат тези събития, нали така? Това ли е логиката? Моята логика е обратно. Затова, че целият свят е изстрадал толкова много. Да, че е изстрадал толкова много и се вземат някакви рационални решения на базата на грешките, които сме допуснали. Аз мисля, че има определени хора, които много добре знаят и следят движението на Плутон и си правят сметката точно кога какво да създават в точната минута. Добре, давайте нататък. Давай да видим нататък. Добре. Чай да видим нататък какво става. Ето тук да пишем ли? Пиши. Сив. НАТО Сив. Израел. Израел и Европейския съюз, началото може да се. И ЕСА, да. И сега е официалната дата. Да. Сега, така, сега, след това, чакайте да вземе черно, да се отличава, имаме 27 градус и тук вече имаме допиране до новата енергия. Той е в Лъва, този е Дева. Това е знака на Девата. Това е знака на Девата. Тук вече се допира до Дева. И сега тук да видя какво съм си написал. Ето. Тук имаме едно голямо събитие, което е свързано с социалистическия блок. И то се нарича но нека първо да напишеме. На 5-9 55. Какво е станало на 5-9? Това е преди априлския пленомен, не знам. Не знам. 55-та година. Значи тук имаме на 25 февруари 56-та се случва събитието. В 27 градус и 9 минути. Какво е събитието? Тайната реч на Никита Хрущов. Знаете ли за нея? Що ме тайна, значи не знаем много да ти кажа. Тя после не става тайна, тя после се разпространява. Така наречената десталинизация. Така. Вследствие на тази тайна реч се образуват три вълнения. В Унгария Унгарската революция и тя е на 28 градус. В Полша имаме вълнение и в Грузия имаме вълнение. Тоест, сериозен опит за разклащане на един от двата големи полюса, в които живее света. Значи Хрущов е гледал някой астролог и е казал, днес трябва да изнесеш тази реч. Възможно е. Добре. Напълно е възможно. Аз не мога да кажа дали така е така, но е напълно възможно. Тук наистина имаме буквално няколко дена след там 2 месеца или колко? 3? Да. И той излиза и изнася тази реч. В подобно някакво. И след това следват унгарските събития, които е най-известно. Да, унгарските и още 2 вълнения. Танковете, идват танковете от Съветския съюз, отиват в Унгария. Да. А в Грузия е било обратното. Там имало вълнение в защита на Сталин. Защита. Да. В Полша също има вълнение, ама по-малко. По-малки. Добре. После какво правим? После преминаваме на... Отиваме на следващия 27. Следващия вече е Дева 14 градус. Така. 14 градус. Там пък какво е станало? Ами първо да видим кога и къде е бил. Ето го тук. 17-11-63. Тогава за пръв път. 63-та година. Тогава е за пръв път. Така. И сега колко дена след 20 дена, мисля, че беше, на 22.11.63 е първото събитие, което е с световен мащаб. Да. 22.11.63 година.
Сещате ли с кое? Изстрелване на спътник, може. Не. Той беше по-късно. Убийство е. В Щатите. Кенеди. Да. Кенеди тогава ли? Да. Тогава убит Кенеди. Тогава е убит Кенеди. Това обаче не свършват нещата в този градус. Имаме още други събития, които се случват. Малко сме като в Стани богат. Няма никакви жокери. Никакви жокери няма. Нямате жокери. Значи тук имаме Кенеди. Кенеди го убиват. И той е заместен от вице-президента. Той се казваше Линдън Джонсън. Линдън Джонсън. Да. Този Линдън въвежда една програма, която се нарича Великото общество, която е въвежда в Америка и тя действа много дълго време след неговото след като е мандат. Удобрена, след неговия. Да. Той прави 2 мандата, между другото. Последователни. В социалистическия блок по същото време свалят Никита Хрущов, така, да. Свалят го и явно вече не са търпели това, че той иска да сближи изтока с запада. Свалят го и на негово място идва Леонид Брежнев. Да. И това се случва пак тук, 27-28 градус на Плутон. Значи убийството на Кенеди и Брежнев, който управлява до 80-те години. И Хрущов до 80-та година. Хрущов, какво му трябваше там да се обажда? Ако не се беше обадил там, нямаше да стане това. Той е следял сигурно... Забелязвате ли как двете събития са идентични за двата блока? Да. Имаме смяна на лидери. По един начин имаме насилствен, по другия начин и там е било пак леко насилствено. Там не е доброволно много. Там не е доброволно. Той не се е отказал доброволно, и аз така мисля. Той, между другото, после е погребан съвсем без почести. Съвсем не са го тачили. Така, и сега пак идва на 27 градус. Така, на 27 градус. Как го хванах вече логиката? Пак идва на 27 градус. 27 градус, но вече тук енергията не е на... Не е на девата, а на какво е вече? А е на следващия знак, на Везните. Ето ги, на Везните. Да. Добре. Така. Да видим кога за първ път е било. 27 градус... Ето го на 22.11.69. 69-та. Брат ми е роден тогава. Брат ми е роден тогава. Не знам по какъв начин е променил световната история. 69-та година. Вижте сега. Значи тук събитието, което успях да открия, е само за Западния блок. И то се е случило през 71-а. Плутон пак е бил в 28 градус и 9 минути на... Добре, като се различават с 2 години, важи ли? Да, защото Плутон е в тези градуси 27-28. Той се връща в тая. Той се връща. Той нали обясних, да. Добре, и какво събитието? Как се връща? Ти кажи. Там горе, където ти върви, спира и се връща. И се връща, точно така. Те за личен астролог. Само да си спомня коя зодия бях, че не помня. Ще ти кажа после. Там по листа ще гледам. Така, и какво е станало? Може някой ден да ви направя, ако искате хороскопи. 71-а. Така. Чакайте да видим коя дата беше точно. Тук съм си го написал. 15 август 71. Какво стана? Плутон е в 28 градус и 9 минути на... Добре. В Щатите премахват златното покритие на долара. Това си е важно. Важно събитие си. Всичките са важни. Ако е събитие, което да не е от съществено... Има отражение на целия свят. Това в случай е имало тогава отражение само върху капиталистическия полюс. Да. Социалистическия по никакъв начин това не го е грело. Нали? Но по-късно вече и за нас. Да.
Значи тук премахваме златното покритие. Чакай сега, тук е време да ползвам жокер. Да. 50 на 50. Или ще пусна реклами, или няма да пусна реклами. Значи 27 минута връщаме и връщаме малко като Плутон. Връщаме и ги пускаме реклами. Айде, давай. Добре, айде реклами. Давай сега, че то стана като книга. То стана като роман стана. Да. Събития след събития. Ама такива изследвания могат да се направят и върху Уран, и върху Плутон. Добре, сега сме... И пак работят. Добре, дай сега. Дай да видим нататък. Дай нататък какво става. Добре, САЩ премахват... До тук не сме били родени. Но тук вече наближаваме 71-а. На една година ми е от моето раждане. Да, дай да видим сега какво ще стане там. Така ли? Да, на една година остава. 71-72 ли? 72-а. Да. Аз съм на 28 август 72 година. Ако някой от зрителите иска да дойде на рожден ден, да заповяда. Щях да си прося подарък, ама няма. Така. Продължаваме нататък. Да видим. Вече ще се ражда. Везни сме. Да. В Везните 14 градус, значи. Така. 14 градус на Везни. Я да видим кога за първ път е бил. Ето, тук съм го написал. 22 декември 76-та. Подминаме. Аз викам сега на 28 август 72-та ще е станало нещо. Световно събитие. Драго се е родил. Да, обаче нищо не е станало. Не съм повлиял на света до момента по никакъв начин. Много вероятно твой Плутон да е в 27 или в 28 градус. Дай да не се връщаме. Може и 29. Не съм махала злато. 86. Там какво е в другия жокер. Да видиме. Другия жокер ще трябва да гледам, да. 5, 15, 16 градус, Никита Кшушов. Така. Тук сме златното покритие. Това сложно, това е като счетоводител. Ще излезе баланс. Ще излезе накрая. Сложна процедура. Афганистанската война. Това, от което успях да открия. Капиталистическия блок тогава е в разцвета си, наистина, и той е в подем, докато в социалистическия блок им спретват ето тази афганистанска война. Да. Значи тя е започнала през 78 година и Плутон е бил в кой градус? В 14 градуса и 45 минути. Съветския съюз нахлува в Афганистан. Брежнев. 20... Това е на Брежнев работа. 27... Сега ще обясна. Защото четох специално да видя какво точно се е случило, за да не казваме, нали, за да не даваме някакви фалшиви такива информации. Виж сега, и ние нямаме много информация, защото тогава ни учиха едно, пък то сега се оказа, че е съвсем друго. Ти помниш? Помня. Да. Мисля, както има сега една реклама на един филм, всичко, което ни говореха на времето за комунизма, беше грешно, но всичко, което говореха за капитализма, сега се оказа вярно. И? Интересна реклама. Оказва се, че Афганистанската война не започва с нахлуването на съветските войски в Афганистан, преди това е имало самото разцепление в комунистическата партия в Афганистан, е имало разцепление. Лидера застава на една страна, а срещу него застават други дейци на комунистическата партия. И те започват да се бият. И има известна борба, вътрешна борба в Афганистан. В един момент лидерът, който е официалният лидер, нали, казва, вижте, аз не мога да се справя с бунтовниците. И вика на помощ. И официална нота праща на това вече Брежнев да дойдат. И те влизат тогава, поканени. Значи по покана. Да, поканени. По покана на то, който не го искат, част от... Абдул-Рахим. Естествено, в момента, в който това се случва, Израел, НАТО, САЩ и другите европейски държави застават зад муджахидините и започва вече тази война. Значи тук е Афганистанската война. Продължаваме напред. Да. Пак стигаме до 27-я. Точно така. Пак стигаме до 27-я. Сега, тук може и други събития да се случили, просто аз, когато съм правил изследването, да не съм ги открил. Ясно. Добре.
27-я. Ето тук съм сигурно писал 27-я в Везни. Значи 24 10.1982 година. 24... Добре, чакай, аз си мисля, къде е Гагарин в космоса, първият човек в космоса на 12 април 69-та? Това, примерно, не го виждам като голямо събитие. Плутон би трябвало да се вълнува, че някой ще ходи да го види. Възможно е 61 година Гагарин да е излезнал по Плутон в 14 или 27 градус. Къде е? 69-та. Ето го тук. Значи сигурно е голямо събитие. Добре. Просто аз не съм го отчел като събитие. Добре. Все пак съм търсил политически и икономически събития. Разбирате ли? Не съм се впрял върху всички. На 24.10 сега, 82 година. Там какво е станало? В другия пищов. Ето. Умира Леонид Брежнев. Точно така. След кой беше след Брежнев? Андропов. Те се заредиха Рохов, Черненко. Да, те се заредиха едни... Точно така. Социалистическия блок влиза в криза. Да, един след друг. КПСС на Комунистическата партия, ЦК на КПСС, влиза в криза. Да. Умира Брежнев и оттам нататък започва Андропов. Черненко. 6 месеца управлява, разболява се, 6 месеца умира. Да. Черненко 6 месеца управлява, разболява се, 6 месеца умира. По една година са и 2-3 месеца на всеки един от тези двамата. Те се водят естествените наследници на Брежнев. Никой не е имал съмнение, че точно Черненко и Андропов ще станат след смъртта на Брежнев, ще станат негови наследници. Но когато те двамата си отиват, идва Михаил Горбачов. Горбачов вече, да. И той съсипва и разтурва социалистическия блок. Чакай, тия събития... Знаете кога социалистическия блок се разтурва? Да, някаква мистерия има. Плутон около Андропов и Черненко, защо почиват толкова скоро. Има големи съмнения, че са отровени. Огромни съмнения има. И за двамата. Яли са едни гъби. Един е бил ял риба. Да. Един беше ял риба. Риба и веднага след това се разболява. Така, стигаме пак до 14. 14 и познайте какво се случва тогава. Кажи, коя дата е? Дай някакъв жокер пак ти. Даже без жокер може да познаете. След като имаме криза в социалистическия блок тук и идва Михаил Горбачов, значи какво се случва на 14? Разстройката. Край. Кое е за дата за социалистическия блок? 89-та. Да, разпадането на Съветския съюз. 9 и 10 ли беше, 11 ли беше? Да, и ние на другия... Ние сме на 10. Ние сме на 10. Те са на 10 ноември, значи те са на 9 ноември. Да, те са на 89. Имаме. Ето и това се е случило пак. Добре. Чакайте да видя дали да ни излъжа дали си точно в 80 разпадането на социалистическия блок на 9 и 11, 89, 14. Така. Не съм записал тук. Добре, там се е разпаднал. И Плутон продължава напред и сега трябва да влезе в другото. В друг знак трябва да влезе. Чакай сега, ти не каза в кой знак се е разпаднал. 15 градус е бил, 89-та, като е влезнал. Да, ти не каза там в кой знак е. Да, не съм казал кой знак е. Чакайте да го напиша тогава. Да. Тук имаме... Скорпион. Добре. Некой да е. Значи това нещо, ама ние не знаем. Некой да е. Скорпион, най-потайния... Най-лошия, идея няма. Най-скрития. Трябва ли да питам някоя мацка, коя злодея? Не. Ако ми харесва, какво бе? Мацките ги питай. Що? Харесва им. Аз така не че вземам тя с най-големите гърди, така че какво значение има коя злодея? Не ще ги харесва. Да. Добре, ти взимаш, ама тя да ще вземе. Това е въпросът. Все пак. Така, значи тук е разпад на... Да го пише ли? Ние го запомнихме, да. Сетихме се вече. Да. 27 градус. И тук вече става сложно, защото имаме укрупняване на света, еднополюсен модел на управление, еднополюсна идеология на хората по света. Всичките възприемат капиталистическия строй. Не навсякъде, но да речем по-голямата част. Да. Огромната част, да. Югославия е една от държавите, които се съпротивлява и им спретват една операция преднамерена сила и тя е точно в рамките на 27-я, 28-я градус. Ето тук съм си го дописал. 95-та година.
Тя точно тогава протича. 20-30 август, 20 септември го водят официално. Да. Тя операцията е много по-дълга, но както и да. Но важното събитие всъщност... Точно 95-та беше Югославия. Да. Така. После? Чакай сега. В Щатите имаме едно споразумение между Щатите, Мексико и Канада. Нафта. Да. Нали? И то е за свободна търговия. Това е, пак е направено по тон в 27-28 градуси. Добре, това е важно икономическо събитие. Да, важно икономическо събитие. Така да. И войната, ама тя... Тя по-скоро за нас е по-важна. Да, за Балканите. По-нататъка? По-нататъка отиваме... На 14-тия. На 14-тия. На 14 градус. Като имаме предвид, че 14, 15 и понякога 16. Да. Рядко, ето го тук. Приемаме много 12 държави членки на Европейския съюз се отказват от своите валути и приемат еврото. И тук вече почваме да имаме еврото. Така. И сега имаме финансова криза. Знаем кога стана финансова. 2008. Така. Плутон е бил в 28 градус. Добре. И там няколко минути, не помня колко. Финансовата криза. Значи на това се дължи. Да, бе. Точно така. Плутон достига до енергията на това е Скорпион, това е Стрелец. Това е Стрелец, а това е Козирог. Аз май съм Козирог. Чакай, значи на Плутон са държава, не на уния шебеци от Lehman Brothers. Плутон достига до енергията на Козирог, ето тук в 27 градус, а Козирога е пряко свързан с нашите финанси. И не е случайно, че тогава стана тази финансова криза. Това ских, че не е случайно. Тук и едно друго събитие има, пак финансово, в 28 градус. Пак тук имаме, само да проверя да не се объркам, създаването на биткоин. Ето точно тук е биткоин. Го създаваме. Вие знаете за какво става въпрос. За много изключително силна... Ние знаем, ама няма. Валута. Ние знаем, ама няма. Сега е паднал 90 000 евро. Купуй! Ще изчакаме още малко. Изчакай, ще падне до 93. Сега е 90. Как 90? Нали беше 100? Беше 120 даже. А той го следи. Сега е 90. Те пускат новини постоянно. Така. Продължаваме нататък. Дай да видим. Много ми е любопитно. Виж, напрежението растя. Чакам войната да видим къде ще влезе ли. Чакам войната. да видим сега. Ами по логика, като е имало ето тук война в Рак, когато достигаме 27 градус на Рак и е започнала войната, по логика правиме една дълга черта ето така надолу. Оле, ние пристигаме там. Ама не, ние вече сме там. Така ли? Подминахме, да. Давай нататък да видим. А реално нападението на Русия над Украйна започна в 27 градус на Плутон. Преди 3 години беше, нали някъде? То почти ще станат 4. На 24 февруари. Да, ще станат 4. Да, а пък Плутон влезе... Ето, тук съм сигурно написал. На 2 февруари е влезнал. Изчакали с 22 дни и са нападнали. Да. И де факто ние се намираме в състояние на Трета световна война. Мислиш ли? Ами да, всичко го показва. Първи фронт вече открит. Втори фронт, близкоизточния, който е между Израел, Сирия, Ливан, Ирак, Иран. Също. И Йемен. Добре, а какви очакваме отваряне и на трети някакъв фронт. А няма ли перспективи па нещо хубаво да се случи? То зависи. Виж, ние имаме оговорка. Ние имаме тази оговорка, че нали, когато е хубаво за едни, е лошо за друго, никога няма да е само хубаво, но да речеме
някакво примирие, някаква... Но в случая това, че влезе в Водолей, мисля, то влезе в Водолей с война, така ли? Точно така. Влезе в Лъв с война, докосна се до енергията на Лъва, започна война, Втората световна, с отварянето на първи фронт африкански, втори фронт в далекоизточния, трети фронт, последния европейския, и започва наобратно. 27 градус в Водолей, ето тук. На Козирог, ето тук. 27 градус Козирог, ето тук. И започваме с отваряне на първи фронт европейски, наобратно. Преди бил последен европейски, сега първи европейски. Втори фронт, близкоизточен. Добре, разбрано. На 27 градус, а на 14-я кога се пада? Какво да очакваме там? 14... Ето тук. Да. 14-я. Ето 14-я. Сега, ето тук ще погледнем и веднага ще кажем. Това са били... това е бил Брекзит. Брекзит, референдума се прави на 16 градус, но реално решението за излизане от Европейски съюз се взето по-рано. Минск, това са така наречените... Минските споразумения. Има едно и две. Две са точно в 14 градуса и 34 минути. Добре, значи стигнаме до войната. По отношение... Имаме подготовка на... Имаме подготовка на нещо Третата голямо. световна. Да. Добре. И какво ни чака от тук нататък и може ли точно да се предвиди по астрологичен път? Ти можеш ли да предвидиш? Защото назад да върнеш е ясно. Виждаш какво е било, я да търся световната история, какво е станало. Виж сега. По презумпция можем да кажем, че тук започва, тук е имало Втора световна, тук има Трета световна, която ще наподобява до някъде Втората световна, но до някъде. Целта на Втората световна е била да се укрупни целият свят в едно. Или максимум две. И то се случи това. Два блока, нали? Ако бяха победили другите лошите, нали? Щеш да е един блок. Пак щяха да са два, защото японците, нали... Трудно можем да предвидим. А сега целта на тази Третата световна каква ще е? Ще бъде не да се укрупнява света, а да се разделя. Ще се разделя на различни блокове. Това е и виждането на Водолей, защото тук Плутон вече се допира до енергията на Водолей, навлиза. Това е виждането на Водолея. Водолея дава свобода на всички. Докато Лъва казва, елате тук при мене всички. Аз ще ви управлявам, защото аз съм най-готиния. Аз знам как да управлявам. Аз съм с най-добрите идеи и всички ви обичам и съм най-справедлив. Водолея казва, хайде да ги оставим всички да се самоуправляват и всеки да прави каквото намери за добре. В интерес на истината, гледах един твой... гледа си моят видеоклип. Да го наречем подкаст, не знам какво е. В смисъл... за епохата Водолей и Лъв, в която сме влязли сега. Петата част. Петата част, която... Да, точно петата част гледах, което каза, че това нещо ще трае 160 години. Да. И няколко години, 100 и няколко години. 2160. И там ти твърдиш, че в предната епоха, която сме били Дева Риба, мисля, че беше... Риби Дева. Добре, мисля, Риби Дева. Тогава се е родил Христос. И той ни е дал абсолютно всички ценности, човешки ценности на пречистването, прераждането, което... Учение не е дал. Тогава е било вяра, сега е учение. Да, учение, което ни кара да се самоусъвършенстваме и да бъдем по-добри по някакъв начин, ако може още в този живот. Нали? Да не се прераждаме 5-6 пъти да си изкупуваме грехове. И сега твърдиш, че във Водолей Лъв ще дойде антипода. Антихриста. Което малко ме стресна. Че ще се роди някой или ще дойде някой подобно на Христос, само че ще е пълна негова противоположност. Ти няма се жива, какво ти пука? Къде знаеш? 160 години. Като станем флашки, може. Само да ти кажа. Моята теория, нали знаеш каква е? Ще станем флашки, голяма работа ти Христа. Да те оборя. В момента теглих кредит от банката. Те няма ми дадат добра. Разбираш, няма да ми дадат докато не го изплатя, няма да ми дадат добра, така че съм спокоен. Не, шегуваме се, но наистина
Мисля, кое те кара да твърдиш, че ще дойде, че от тук нататък света ще е някаква анархия? Анархия? Не. Чакай, защо анархия? Ами защото, нали, ще се роди такъв, който ще иска да ни трепе, да ни каже, да се разпадаме на по-малки. Ама разпадането защо пък да е нещо лошо? Може да е пък положително. Ами не, защото примерно Христос ни кара да обичаме ближния си. Да. Той ще ни кара да го мразим. Не, защо? Антихриста. Би трябвало да прави точно обратното на това, което е правил Христос. Така ли? То затова е антихрист. Така, нали? да, точно обратното ще казва това, което е. Де факто, ролята на Христос, идвайки на земята, ролята на Христос е да ни научи как да спасим душата си. Така. Това е в основата. А този, който ще дойде, ще ни учи как да я погубим. Точно така. Няма страшно, флашки ще станем. Имаме една книга. Ама там отиват нещата. Аз съм сигурен. Въобще тия неща просто ни бягаме интересни, но аз знам какво ни чака. Няма нужда от астролози. В нашата книга да ни напишеш нещо ще ни е удоволствие, а ние ще се видим след малко. Явор Карпаров. Какво ни написа? Какво ни написа? Защото на дъската ни написат... Лоши работи ни чакат. Евентуално. Да, в смисъл докара от лоши работи, каза, че ще дойдат още по-лоши. Превъртя ги. Да, превъртя лошите, за да дойдат още по-лоши. Не се знае. Просто света ще се разцепи на няколко полюса. Ние сме пък хубавия полюс. И аз като панорама да питам къде сме ние. Според мен ние ще бъдем първо в полюс Европейски съюз, а по-късно вече през средата на 14-15 като дойде, или 27-я, 28-я като дойде, ще преминем към друг полюс, не на Европейския съюз. Той ще се разпадне. Ами, вижте, може ли? Да, може. Ами, вижте, когато Плутон застане срещу 14-я градус на Лъва, т.е. 14-15 градус в Водолей, тогава всичките тези, Израел, НАТО, ЕС и другите организации, които те са пряко застрашени от това да се разцепат или да бъде... Да. Както казват руснаците, па живеем увидим. Точно така, да. Какво ни написа? Какво ми написах? Много сте готини. Пожелавам ви да разберете тези големи истини в живота, които все още са тайна за вас. И ние си ги пожелаваме. А това, че сме готови, написали го? Да! Да. Трябва да ти помогне. Евгений да го покажа. Добре. Може да се отрази на заплата. Добре, чакай ти. Чакай ти в биткоини. Добре. Би било добре. Добре, благодариме ти. Да си жив и здрав и да работиш тази работа, която явно харесваш. Добре. Благодаря. Да тръгнем.